Телефонът е 10-20. Забравих се с браковете, бе. Ма аз не съм ходил на сигнали, толкова и бракове. То това не може тук. Бе, брат, от кога, Абе, бе? господине, бе. Коджото ли са? Не, може да не се набивал тук. Еми... Господа, тук няма път. Само Меси, ооо, само Меси, мале, изкушавам се. Меси. Чуй ли, Райдър? Тук, бе. Само Стигай, Меси. бе. Престъпник. Райдър! Райдър, пускай да, брат. Аз съм фен на Меси, да. Не гони това, дето е. Ето, последния мой. Масудани, фокусирай последния, аз съм по... Да, точно така сме. Стой сега ти, деци за Роналдо, ръцете да вижда, приятелю. Ръцете да вижда, Роналдо! Райдър, ела на това с тениската, това за Меси. А не, това е за Роналдо, да. Точно той, по-добре двама да сме на него. Ръцете, фокусирай! Ръцете! Райдър! Не го уби. Масудай ни статус. Прикача се в автомобил. Не ме блъсна. Абе, Масудайка, бе, как така се на тебе статира? Ръцете, господине, ръцете, бием тейзъра. Тейзър! Давай, Райдър, ти си пазете. Белезниците, господине, да си знаете. Майко! Местния кучия син, моторист. Ко става та кулка, бе? Разкарайте се, господин, разкарайте се. При вас за прикачването. Де ще трябва, Мале, приключиха го. Един долу. Идва към вас, да знаете. Жълтия автомобил. Здрасти! Стой тук, бе! Ръцете, господине! Нашо е, брат! Абе, разкарай се, бе! Какво става та гонка, бе, човек? Абе, стой тук, приятел! Тук съм. Страдни! Къде, бе? Стой, кучсине! Колега, стрелят ме от някъде, не знам откъде. Стой по главното лице, ще опита да го прикачат, колега. Той е с белезниците, спокойно. Давай по другия, аз ще се фокусирам върху това лице. Той е за Роналдо, сега. Не знае той какво го чака. Приятел! Мара, нямам жилетка. Човек. Колега, я, ако искаш, държиш си го това. Опа! Цак! Стой! Ела тук. Колега, ела при мене да фокусираме този тук, защото е с белезници. Трудно ще го фанеш ония. Да, че и без това ме стереха от някъде, така че да. Аз видях, беше черна чекла след като 10-4. Гоня го аз тук, бе, то много бързо ти белезници, майко. Згадиката, айде сега! Пада ми! Видя. Стой, приятел, стой с белезници си, няма на къде! Бля, какво са настрани? Мазало. Не. Не. Колега, 47 е, това го сгазиха тук.